Здравейте хора в днешното видео, където ще играем Майнкрафт оцеляването ни с Юти и Мишо. Ето го. Здравейте хора! Днеска, това май е третия епизод на оцеляването. Ще ходим в Недъра и ще лутваме нещата. Но ако не знаете кои са тези неща, първо цъкнете видеото на Мишо в неговия канал и го изгледайте. И първия епизод може да изгледате, обаче той няма нищо общо с епизод 3 или епизод 2, ама изгледайте първо видеото на Мишо. Добре, моля, слез от мъглето и нека да ходим към Недъра. Не! Остави вратата. Тя се оставя по друг начин, аз ще оставя. Аз съм по-специален. Добре, нека да ходим. Добре, нека да ходим. Така, опа. Това не е енчантнат меч, това е лък. Имаше енчантни в... как се казваше онова? Не. Майншафт. Какво се случва? Чакай, че ми бъгна записа. Исках нещо да видя. Това не сме го правили ние. 100%. Не се шегувам. Ако ние трябваше да счупим блокчето тук, за да стане. Вие помните от миналия епизод. Затова отидете и го гледайте, обаче. Имаш ли флинтенски? И аз също. Ми трябва да направим. Добре, имаме айрон в базата. Аз ще ида да взема. Едно. Ти вземи флинт. И ти имаш нещо като 4 на 4, а т.е. 2 на 2 мини крафтинг тейбъл в инвенторито си, нали знаеш? След малко ще видите къде ще е къщата. Събрали сме доста материали, аз съм ги сложил вече в мулето да седят. Къде ми е айрана? Защо тук мисля, че имаше айран? Тук бях оставил един айран. И не си го взел. Да, обаче дали си взел... Първо го гледайте, аз ви казвам, всичко е свързано с епизодите. Обаче трябва ни едно айран. Еми, ти намери ли айран или там флинт? Добре, тук някъде трябва да има мини равин. Ти май си в... Не, ти не си в него. Тук няма как да има айран. По-напред май имаш един равин, който може да има айран. Добре, ще потърся. Тук ще трябва да има айран. Не. Ето този е големия... Това ми е най-гадният равин в живота. Добре, вземем това. Нека да подредим малко нашето инвентори. Така, направих клъч. Така, тук ще има айран. Ние не сме го взели целия. Взехме доста. Тук сигурно хора си спомняте колко пъти умирах. То е направо световен рекорд по умиране в тази пещера. Та вода, що не спира? Бягай. Бягай. Крипър идва. Той се загуби. Ето едно айран. Ти къде си? Добре, аз намерих едно айран. Да го изпекат. Скелет е върху паят. What? Така, изкачваме тези планини. Да, вярно е. Чакай, къде е портала да се ориентирам на къде да ходя?
къде е портала? Да, опъти се на къде да ходя. То равин някой ден трябва да го изследваме. Ако искаш, ела да спим направо. Как да влезем, като още не съм изпекал айрона? Аз имам да го опека. Ще го сготвя. Ще взема да го изям по пътя. Добре, нека да оставим това. Слагаме го в печката и чакаме. 3 hours later. 1 million years later. Добре, така. Опа, мишката ми падна, така. Малко зомби! Бягай! Бягай, приготви флинта да ми го дропнеш. Добре. Добре, беби, зомбито ма изгоди. Бебе, зомбито. Това е най-големия ми найтмер. Повече от паяци, зомбите, всички лардени, дори не ме е страх толкова, отколкото това малко бебе. Да го бях метнал в лавата. Те я бъгнаха, май. Или са прекалено слепи. Добре, бързо. Добре. Това е също. Ето това ни е. Имам маркировка. Добре, слагам си това. Къде отиде това? Бащина. Вие сигурно хора помните от миналия епизод. От бащина се ходи на едно друго. Разбира се, че не мога. Аз гледам да не умирам в епизодите. То да не гледам в този епизод да умра, защото аз го снимам и това винаги си това ще умра. Късмета на видеорекордера. Добре, сега трябва да прекусна. Не ме интересуват тези пиглини-миглини. Интересува ме как ще скоча скоковете, защото тук е много... Добре, трябва да събера. Добре, това не ми трябва. Ще събера малко. Ей това. Добре, ей така да направим. Добре, само да си правя. Така. Преминаваме успешно. Опа! Какво се случва? Това го размахвам странно. Опа! Слагам. Спокойно. Стига сте викали. Какво ме бият всички? Какво съм направил? Аз съм просто един нормален гражданин. Аз мога да се каже, че съм гражданин. Бра, помощ. Не! Паднах повърна. Не, аз ще оцеля. Добре. Добре, трябва да съм подготвен за брутовете. Чакай, че се изплаших до смърт. Сложих си това. Направи си, за да ги убил, защото те са все едно 3 блокчета. Мои! Хора, вие сигурно виждате на моя екран какво се случва. Гледайте. Опа! Защото имам Soul Speed 3, намерих. Добре, така. Сега ще ми трябва доста такива. Ще събера към един стак. Трябва да съединявам. Все едно като островите.
тя да умра. Добре, чакай по-спокойно, Добре, качих се, отивам през гората. Къде отиде ония мост на гората? Да, намерих го и отивам за Блейз родовете. Не, в момента отивам, за да стигна. Защото, нали, в миналия епизод сигурно помните, че ме видяхте как прави един мост от POV-то на Мишо. Който мост къде стигна? А, той е стигнал там горе, аз не те гледам. Бягай. Да. Добре, сега трябва да взимам доста такива, защото съм получила далече това. Добре, от тук... Не, някъде от по-близко да се качим. Примерно е от тук, да, няма лошо. Няма лошо от тук да се качим. Обаче откъде от тук? Трябва някакси все едно... тук се кача. И да вдигам нагоре и така. Оп. Ето го Мишо! Добре. Аз да си намаля малко звука. Че предния епизод колко шумен. А, какво? Това са лияните, които се катериш. Добре. Червената ни ти трябва. Там са по принцип те, които ти трейдят за ендерперли, обаче ти трябва много злато. Според мен търси ендермени. Добре, така. Хора, това е най-опасният мост, който някога сте. Търся за Блейз родове. Уидърски. Аз съм мъртъв. Да, бе! Какъв е този спаунер? Аз се махам, ако трябва ми подкрепление. Не може да... Това уидър скелета. Майко. Добре, просто не трябва да ме убиват. Не, аз просто трябва да бягам. Аз не си виждам на колко съм сърца. Защото уидерите... Аз ги въртя в кръг в момента. Не! Единия е умен. Намерих чест, обаче в момента не мога да го лутна. Искам тук да ги завъртя в един кръг, за да лутна чест. Добре, айде последвай ме, да! Някой направо ход. Благодаря. Ама не съм била аз обаче. Това не е... Това май означава, че има някакъв дебил тук. А Мишо не е. Два ейран. Едно злато и едно седло. То седлото... Аре ще става тази кожа, защото тази кожа може да се направи. Добре. Ето ги. Красавците. Мале, умри! Мале, не сте красиви, не искам да ме биете. Не сте хубави. Сте грозни! Нищо не съм казал. Бегай! Ма тук няма такива нормални спаунери. Това са... Майко мила! Много тъпи спаунери.
Добре, добре. Аз съм много умен. Умри. Сега хора, аз ще дойда ей тука. Не ми дропна перо. Добре, така. Добре, вече съм на долния етаж, където е по-спокойно. О, чест. Не, това не ми трябва. Flint and Steel. Добре, още едно. Седлото не ми трябва седло вече. Да вземам ли седлото? Миша, на тебе ще ти трябва ли? Правя да ще го оставим. Да не го вземаме. Не ни трябва Horse Armor сега. Тук още един чест. Още Flint and Steel. Не ми трябва. Golden Match, не. Колко че... Добре, вие се базикате. Защо не ми дадете примерно Netherite Ingot? Netherite Ingot. Мале, гледайте хора. Опа! Добре, сега трябва да съм подготвен. Навсякъде. Добре, сега продължаваме. Мишо са бори с ендърмените, аз тук са боря да намеря. Това е безкрайно! Добре, това мисля, че е края. Има Не, ти се шегуваш, аз не мога да се върна. Защо? Аз трябваше да го заведем, а те се палват. Всякакви магма... Добре, аз мисля, че знам къде трябва да ходя. Добре, там се запътвам. Този маяк, който съм в момента, той разделя на 5 части. Разбира се, дойдоха красивите хора. Той падна! Падай в лавата. Добре, убий го. Какво ми е дал? Нищо не ми е дал. Исках да ми даде уидър. Добре, там има Блейз. Добре, натам ще се пъти в момента. Той ме чу от неговите слонски уши. Добре, дропвам тук. Бягам първо. Защо тук има? Това е най-странния. Тук има спаунерите се. Това е мега голямо. Добре, по някакъв начин трябва да го направя. Бах, спамерите. И скелет. Айде да се бие. О, аз ударих другия скелет. Имах само да е блед. Какво? Откъде? Те от другата страна ме стреля. Стига, това е най-големия расизъм, който съм виждал някога. Как оцелиха дупката? Само дойдох. Добре, така. Ще гледам да ги примам. Това е много добър атак. Добре, малко ще. Бягай! Не! Метнах. Къде? Само да не е падал в
Елате насам! Няма да ходя да ви гоня из целия мап. Добре, ще ходя да гоня други. Добре, убий го. Добре, той също ми даде. Какво си ти? Аз съм... Това ще е добре да го запушим. Лавата е на косъм да ме убие. Мишо, ела да видиш какво става с лавата. Ела да видиш къде е. Поне, че е бъгнала. Защото нямаше на къде да избягам иначе. А Майнкрафт ме спаси. Добре, така. Чакаме да спре лавата. Те при мен чуват някакви изручни. Аз сега ще си направя това мост. Опа! За малко да падна в лавата. Аз буквално ходя на смъртта. Ходя по смъртта. Май ме видях. Добре, така. Почвам да ги замахам оградите, които пречат. Аз бягам повече от тях. Добре, те сега гледат там, аз ще ги измамя. Няма да ги измамя. Те веднага ще дойдат насам. То така става. Стигаре! Стигаре! Бронята ми ще... Трябва да бягам! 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 Имаше технически проблеми тук. Сега се стига, защото не видях как бягам. Добре, 4 Blaze Rod. На мен ми трябват още 3 Blaze Rod и трябва да си тръгвам. Колко Ender Pearl имаш? Те ми трябват... Да, още 6. Добре, хайде, лати, постоите там като някакви. Опа, няма да мога целиш толкова. Добре, аз имам да намирам друг. Не отивай там, няма да убия сам. Аз се обичам. Добре, връщам се на хубавото място. Аре, елате! Аз няма да ви чакам.
Сега извика приятеля си веднага. Не. О, това беше... Аз в момента не знам къде си бил. Аз съм на много далеч от теб. Това се вижда на карта. Не, те няма се изгубят. Трябва ти поне 10-15 минути да ходиш. Не, може нещо да ти е паднал новата, но аз вярвам, че не ще. Аз се боря с това от 57 минути сигурно вече. 26 минути. Добре, ама моите не искат да идвам да ги бия. Те бягат. Добре, аз сега ще ги изненадам в гръб. Това не ми дропна, ти се шегуваш. Аз се боря до смърт и имам само 4. И умри. Защо мисля, че скоро ще е моята смърт? Добре. Добре, имам 5. Още 2. Аз сега ще отида да помогна на Мишо. След това ще убия те. Добре. Моля те, умирай. Точно. Нищо. Така. Хора, пак нещо записа и проверя дали сме. Защото ако това не го запиша, аз ще си тръгна. Аз ще трябва да играя. Добре, убийте. Не сте ме видяли? Само един. Добре, сега ще срещна ония бъл. Те са дошли тук. Добре. Не. Добре. Сега ще си тръгна. Но трябваше така да се случи. Тягай! Аз умирам, хора. Желявам и на Мишо. Гони ме Уидър скелет! Добре, това май ме загуби. Обаче нямам друг път. Аз се хилвам. О, да, аз ям лък. Добре, убих го. И всяко ми е дропнал Уидър глава. Чакай, че минах покрай моите врагове. Добре, сега трябва някакси да дойда до теб. Да, следвам точката, обаче на точката има познай какво. Какъв е този блок? Так, палена да си дам. Дропна ми само меч, който е безполезен. Добре. О, за малко да падна в лавата при оня.
Добре, ти си натам, аз ще трябва да обиколя малко. Ще трябва да намеря моста къде. О, да, аз вече се ориентирам. Не, за малко да падна. Мале, как се изпълни това? Това беше хърт атак. Так му съм готов за всичко. Аз так му се връщам. Идвам да видя къде. Според теб загубили ли са се неща? Да. Добре, аз ще да огледам. Добре, ти ще кажеш къде си бил, ние ще го бием. Добре, аз трябва. Добре, да, записваме. Най-важното е, че Добре, така, слагаме това. Хора, за да не губя от времето на епизода, ще ви включа, когато вече съм до къщата. Ето хора, вече съм тук в къщата. Тук му си лягах да спя и ставам и леглото ми бъгна. Това не е моето легло, май. Не, това е моето. Добре, така, сега ще ви покажа. Аз ще дойда да помогна на Мишо, защото на него си загуби всичко, да. Ще отида да направя една тактика с ендърмени, защото той си загуби всичко сега като се прибирах. И той ми каза, че сега наново ще трябва и се връщам при него. То проблема беше, защото тъпите ендърмени бяха това и после като бяха... Да, ендърмена се телепортира и ме бие. Той не може да му... Не ми дропна ендърперла, стига де! Чакайте да си оставя Блейз родовете. Да си оставя Блейз родове, защото ако умра сега, всичките Блейз родове ще се загубят. Не ме интересува за диамантите. После пак ще намерим. Обаче Блейз родовете няма да ходя пак да ходя. Няма да ходя, аз ви казвам. Ще ги сложа в мулето, защото там е най-безопасно. Защото ако гръмне къщата, там ще се изгорят, обаче в мулето нищо не изкара. Добре, най-важните неща са тук. Така, сменям сменям панталоните. Слагам така. Винаги някой трябва да не си загуби в това. Ето хубавото е, че са най-добрите части от бронята. Като честплейт и каска. Добре. Легингсите също горе-долу са важни, обаче каска и това, защото ако те бие с Мейса. Хора, ако не знаете какво е Мейса, он я чук, но беден това скоро. Добре. Аз съм погоден. Спокойно. Погоден неща съм, у дома съм. Добре, аз си значи ние се борим тук от 50 часа и нищо не правят. Шест пет. Затова имаме една тактика, която е правил доста време. Добре, къде има ендърмен? Наблизко. Пак се случи.
само една. Сега, ако то не ми дропне. Аре, ела, какво ме гледаш? И този не ми дропна! Те са някакви тука на диета. Направо ти дропна. Така. Тука. Добре, качвам се. Искам да видя. Направих си нещо като мини стълбчик. Добре, ето го Мишо, аз го виждам на картата. Трябват и ендермени. Къде сте? Са, братя. Пак ли ти няма нещата? Добре, ендермените ще бъде най-голямата ни задача. Ги убиваме. А, тук има четове на гората, какво беше казано. А, те може да са на горния етаж повечето. Аз си кача. Тук долу ли са? Добре, ей там ще си направя следващата. Ба, всичка помислих, че тук има лава. Аз... Лъчна ли? О, това е... Добре, това ще пущи бей. Добре. Аз само тук да си направя базата, с която ще я по принцип Добре, ей така. Скам. Опитвам да погледна някой в очите. Погледни ме в очите. Добре, аз имам, защото стой. Дропна ли? Удари го да те подгони. И аз да го бия. Не съм. Не съм ги пипал. Те няма да се махнат. Аз нямам място в инвентарито. Нямам нищо, което да не е важно в момента. Няма да се деспаунат, има поне 10 минути, които ще дойдеш. 10 или 15 минути и тогава се деспаунват неща. Така аз тук ще направя къща. Пълно ми е инвенторито. Пълно е. Мога да ти взема само две неща. Кои да са? Добре. Добре, това взех. Добре. Така. Още хора. Ела ми сега. Втора ендър перла, да. Бях чула някакъв. Съм много висок. Още една ендър перла. Чакай, ела тук до мен. Да, убивай го, защото той гони мен. Аз ще дропна по това време. Не, това сега ще го ударя. Нека да идва към мен. Това е перфектно. Добре, мисля това да е епизода за днеска. Защото става вече 40 минути.
Ще вземем още няколко ендърпера, окей? Ще се върнем и ще видите следващия клип в на Мишо канала. Еми, Правим къщата вече. и финалния отиваме да убием Дракона. И вече сигурно 6-ти бонус и ще направим, бонуси. ако намерим Уардан. Ще отидем и ще спамнем или ще О! Буквално ми дропна ендърпер и беше надвежен. Добре, това беше добро като край на видео. Еми, довиждане хора, абонирайте се за канала и до следващия клип. Чао, чао! Чао!